Сега трябва да разбереш една важна истина. Възможно ще ти заболи, но понататък няма да се предвижаш, докато не го приемеш. Това е много важно за твоя успех. За всичко, което става с теб, вината е само твоя. Всеки резултат, който имаш, е следствие само от твоите действия. Пари, работа, бизнес, статус, положение в обществото – са следствие от това, кой си ти всъщност в настоящий момент. Отговорността за всичко е твоя. Това се нарича лидерство. Нито семейството ти, нито страната, нито обществото, в което се намираш, никой не е виновен за който и да е от твоите проблеми, за която и да е от твоите неудачи. Разбираш ли? Отлично! От днешни ден нищо повече не трябва да влияе на решенията ти, на целите ти, на желанията ти, на твоя избор и на твоя живот, защото всичко принадлежи само на теб. Погледни сега, какво правиш в продължение на деня, седмицата и месяц. Уверен съм, имаш много завършения, трудишься здраво, но си задай вопрос. Всички тези действия как влияет на мой результат? Тези действия подчинены ли са на мои цели или са подчинены на цели на других органов? Сидни и направи список на свои действия за изминалата седмица и срещу всяко действие напиши, как вот това, което было направено, е нужно лично на тебе. А какво е направено? Кто-то за тебя подтиквали и отвлечили других хора. За кого израсходваш свое единственное и драгоценное живот? За что-то всякий час, всяка минута – это твое время, което вече няма да вернешь. А время-то – это твое живот. За такие хора, като теб и мен, всички действия трябва да бъдат подчинены на реализацията на наше собственный потенциал. На твое потенциал. В противном случае, неудовлетворенность от живота постоянно ще тебя преследует. Уверен сам, че и ти, как то и аз, имаме голямо желание да направим в живота си нечто забележительное. Даже ако това желание все още спи вътре в теб, то ще си събужда. Помогни му, постарайся, повярвай ми, няма да съжаляваш. Возможно не сега, а след няколко месяцев ще ти се прииска да станеш шампион номер едно в някакво дело. Амбициозните цели да бъдеш нещо номер едно в света ти развиват най-много като човек. Във всеки един смисъл. Така работи всичко. И за това е нужно лидерство. Поемане на отговорност за себе си, за резултата си, за действията си. И когато настъпи утрешний день, помни, че винаги имаш избор, как го направиш. Това никой не може да тебе отнеме. Така че прави само това, което смяташ за нужно за теб, което ти води към твой резултат, към реализацията на твой потенциал, към достигането на твои цели и желания. Точно сега формулируй своята конкретна мечта, и тя още от утре ще ти помага да не се отклониш от маршрута. За что-то. Ако не виждаш към какво се стремиш, просто стоиш на място, дрейфуваш и ще завършиш в нищо. Именно мечтата ще ти помогне да не се отвлечеш странични нещо. С вярой в вас, Александр Аленко. Помагам за вашия успех.